Започна да го очакван ремонт на гребната база в русенския лесопарк Липник. От години клубът по кану-каяк на местния Локомотив се подготвя в спартански условия на остарялата материална база. Ремонтът сега е точно по време на подготовката за състезание от Световната купа по кану-каяк маратон от друга страна, което ще е на езерото в началото на юни. Роман Сушков ще ни каже как се тренира при тези обстоятелства. Романе, здравей! Здравейте, аз наистина мога да се опитам да опиша как се тренира при тези обстоятелства. Лично съм снимал тези деца и младежи, които виждате може би зад мене, кануисти и каякари, как се събличат в едни хангари, които след малко ще видите, където няма баня, няма тоалетна, няма никакви условия, но те са твърди момчета и момичета, не се гледат, тренират. Така че този ремонт наистина беше изключително наложителен и той е много важен за спортния клуб по кану-каяк в град Русе. Първо ще говорим с заместник-кмета господин Енчо Енчев, за да ни обясни какво представлява този проект и как се случва. Господин Енчев, здравейте! Здравейте, благодаря ви. Поздравя на вас и на зрителите на БНТ. Община Русе наистина тук е основен играч при извършването на тези ремонтни дейности, които вие виждате. Общината разработи проект. Стойността на проекта е 323 хиляди лева. Никак не са малко парите, които вече са осигурени. И в рамките на този проект е необходимо да се извърши ремонт на покривното покритие, подмяна на прозорци, на дограми, на врати, нова настилка на халето, боядисване на метална носеща конструкция, изграждане на водоплътен тротуар и пешеходен достъп до халетата. Изграждане на нови съблекални, душове, санитарен възел, подмяна на осветлението в района на базата и подмяна на оградата. Всичко това нещо в рамките на проекта. Отделно община Русе се е ангажирала и инвестира и общински средства. Тук преди малко разговарях с колегата. Приключиха процедурите по веховане. 40 хиляди лева са общинските пари, които ще бъдат инвестирани. Ще бъдат поставени коридори за спринт в гребните спортове тук. Почистване на акваторията и изрязване на тръстика. Договорили сме машина за това с РИОСВ. Осигурен е стартов понтон с ширина 3 и дължина 50 метра, който може да се свързи с албална, с стартова система. Допълнително осигурени за състезанието са два понтона по 30 метра във връзка с портажа. Портажа, вие предполагам знаете, че самото състезание по маратон изисква след гребането, се извършва завой, след това се излиза на сушата и се бяга с лодката в продължение на 30-50 метра. Има интересен момент тук, че тези понтони ще бъдат осигурени от военни, така ли е? Не нямаше да го кажа, защото вие го казахте, потвърждавам, че това е така. Срещаме подкрепа и от тях. От среща на другия бряг на Малкото езеро ще бъде изграден пешеходен мост, който ще свърже бреговете на Малкото езеро. В момента договаряме изработването на 20 броя стойки за около 300 лодки. За около 300 лодки. 300 лодки? 300 лодки, да, около 300 лодки. Договорили сме нещата. Смятам, че в рамките на около месец ще бъдем готови с стойките. Те ще бъдат сглобяеми, за да може част от тях след това ще останат стационарно монтирани, да могат да ги ползват тук състезателите. Другите, които не са необходими за дадено състезание, ще могат да се съхраняват в халито. Ще изградим 42 броя пилони за знамена на нациите. Очакваме за световното първенство тук при нас от 4 до 6 юни над 250 състезатели от 5 континента да дойдат тук. Подготвяме геодезия на езерото за уточняване на реалния метраж и няколко думи, може би... Да, разбира се, да. Отиваме при господин Недев, че върви времето. Нека малко да разберем какво е това кану-каяк маратон. Признавам си, че аз не знам почти нищо, господин Недев, за тази работа. Здравейте на вас и на вашите зрители. Това е, както в леката атлетика маратона, най-дългата дисциплина в кану-каяка. Тя е при жените 26 км на едноместни лодки, а при мъжете 32 км. На всеки две обиколки при нас, една обиколка е 3 км, което ще рече на всеки 6 км. Спортистите излизат, както каза заместник-кмета господин Енчев, казва се портаж, излизат и бягат около 100 метра пред публиката с лодките, носят си лодките и влизат на водата. Интересният момент е, че най-големите размествания в класиранията стават там, както в биатлона, в стрелбата. Ти можеш да си много добър на ски, но ако не можеш да стреляш добре, правиш допълнителни обиколки. Така и при нас, които успяват бързо да излязат и да влязат в лодката, също печелят от
това. Другия момент е, че няма как 32 км ти да седиш на едно коляно или седнал и по този начин състезателите се раздвижват и им се подобрява кръвообращението. В момента на портажа треньорите бягат до тях и им ги подкрепят с напитки, и както е в истинския маратон. Сега излизат малките. Ще има ли наше участие в този маратон? Това е явно много тежко състезание. Да, по принцип трябва да се направи контролно. Имаме национални състезатели. Ние имаме вече, не мога да кажа, че имаме традиции, но през 2013 година нашата състезателка Беренике Фалдум, която дойде от Унгария, тя беше състезателка на Локомотив Русе, световна вице-шампионка през 2011 в спринта. Тя през 2013 на световното първенство в Рим завоюва бронзов медал. Това е най-голямото класиране за България и то по маратон, което е завоювано до този момент. Нямаме други призови класирания, имаме участия, но те са символични. Сега се надявам да имаме повод за радост. Има и къса дисциплина в маратона. Тя ще бъде първия ден е 3600 метра, което е почти обиколка и малко. Мисля, че там може би няма да има излизане. Тежките дисциплини ще бъдат на втория ден от Световната купа. Виждаме ги, децата влизат в онези хангари, аз съм ги снимал, там е студено, там е неуютно, това ще се промени. При това, господин Енчев, ще се промени кога да повторим. Само за някакви си, аз доколкото изброих, става дума за 2 месеца. До края на месец май. Трябва да сме готови за световното първенство. А то е от 2 до 4, ако не се лъжа. Началото на юни месец. Да. 250 състезатели, не се знае колко държави са. Кои са най-силните там? Последно. Силни са унгарците традиционно. Нова Зеландия, Испания са много силни. Те са, може би, хегемон в тия дисциплини. Австралия също. Знаете ли какво ми хрумва, господин Енчев? 250-300 човека. Има ли къде да ги настаним в Русе? Организацията как е? Разбира се, ние сега откриваме в четвъртък Международния фестивал Мартински музикални дни и също настаняваме хора. Това сме го проиграли. Добре, завършваме. С музикантите. Завършваме с културен акцент. Заповядайте да гледате и слушате, разбира се, Мартински музикални дни в Русе, а пък тук подготовката на гребната база върви с пълна сила и аз вярвам, че след 2 месеца ще можем да ви я покажем преобразена, красива, желана за тренировки и състезания. Дано. Благодаря ти, Романе.